Сега започва поредният от диалозите с читателите и зрителите на Свежонет. Интересни разговори с интересни хора на интересни теми. Явор Бахаров ще отговаря на въпроси, зададени в интернет. Здравей! Здравейте! Добре дошъл от... Добре, аз на ти говоря. Аз на вие ще продължа. Добре, заради възрастта си. Да, не само. Добре дошъл от Африка. Добре, повечето зрителите следят в момента там какво правиш. Сега, въпросите са от зрителите. Първо Алекс Попов пита, какво ти даде и какво ти взе Стъклен дом? Даде ми повече неща, отколкото ми взе, със сигурност. Даже не мога да се замисля дали нещо ми е взело. Със сигурност ми даде една полезна популярност, която ми отвори, надявам се, врати към други неща и към други проекти. От друга страна, може да ми е затворил също някои врати, обаче не знам кои врати ми е затворил. Като цяло ми даде, да, тази необходима здравословна популярност, която в началото ме притесняваше повече и така и фърлях много енергия да я мисля тази популярност, как да я поддържам и как да бъда така позитивно настроен към хората и към моята публика, към моите фенове. И беше по-трудно сега, като че ли вече като минаха 2-3 години, осъзнавам, че така съм бил по-изнервен и по-стресиран в началото, но сега като че ли приемам нещата. След това ли започнаха да забелязват в театъра, това от мен? Ами... Много интересно, ти сигурно ги познаваш Грети и Иван Добчев, които да. Са така културтрегери, доста стабилно навлезли в театралното пространство, изобщо с експериментите си и така, но интересно е, че след Стъклен дом, те, които са абсолютно антителевизия и анти тази комерциални сериали и така нататък, те след този сериал пък ме повикаха да изиграя нещо при тях, което беше наистина много любопитно и виждаш, че не се знае кога в нашата професия, когато направиш нещо, не се знае кой го гледа, кой после ще се свърже с теб, какво впечатление си направил, каква енергия някакси, каква енергия излъчваш, която на някой режисьор ще му потрябва в даден момент. А ти в театъра ролите са железни светилни, които цениш най-много? Не бих казал. Може би при Грети и при Иван така в Сломато съм усетил заради групата, която сме там, да. Тя актьорския състав, които са ми много близки и до сега и така. Някакси там се усещам най в свои среди, но сега пък репетирам за първи път в Народния театър на четвъртия етаж с Георги Тенев, който така млад за първи дебют като режисьор, иначе има много текстове, които се е занимавал с драматургия и с романи, писател. И с него ми е много интересно също, защото от много време не ми се беше случвало да просто да работиш с човек, който е като че ли разбираме се много лесно и вкусно и изобщо всичко е много приятно, защото сме като че ли от едно... от друго поколение, но не знам, имаме много допирни точки и го няма това, все едно не хода на репетиция, всъщност отивам да се забавлявам, да обсъдим някои. И слушахте внимателно какво казва за него, защото създателът на този сайт е Георги Тенев. Георги Тенев ли? Да. Много странно. Заедно, разбира се, но той ми даде идеята, той му мобилизира. Да. Заедно работихме до съвсем доскоро. Не го знаех това, но и така той за мен е един много свестен и приятен човек за работа. Сега продължавам с въпроси на зрителите. Театър, телевизия, кино, къде най-много ти си играе, пита Коленович, и зрителите на ТТ. Да. Това е добре, значи скъсявам дистанцията, да. Някакси бързо падат. Любимците, така да. Ги наричат. Театър, телевизия или кино. Със сигурност телевизията ми е най-слабото от тези трите. Телевизията и сега, като се гледам по някакви предавания, не знам... Не мога да преценя защо. Може би, защото когато си кино и в сериал, все пак си в някакъв друг, в някакъв образ, в обувките на някакъв друг човек и друг характер. Не обичам много да се гледам по телевизията. Имам предвид, че много
много навлиза в личното пространство телевизията, което не ми е любимото. Какво те запали по актьорската професия, пита Нина. Да, Нина. Може би някоя Нина. На друг. Не, завърших училище, имах един буферен период, в който търсех какво да правя, ходих в Турция, исках там да пробвам да уча в Истанбул, не ми се получиха нещата, перипета и така нататък. Върнах се февруари месец и се записах в една театрална студия. Брат ми вече беше почнал да става, как се казва, беше почнал да има повече представления, постановки. Ходих да гледам 2-3 неща негови. После се записах в тази студия, която е събота и неделя, с ученици. Аз бях така малко по-голям от тях. Тръгнаха нещата, стана ми забавно. Ходих до края на май месец, после научих едни материали, които трябва да се подготвят за академията. Какво си искаш да учиш в Истанбул? Международни отношения исках да уча изобщо, но бях доста неподготвен. Сега, като се замисля, сега хора, които виждам, които те първа искат да стават да учат международни отношения или каквото и да било, са доста по-напред и с доста по изследват материята и са доста добре подготвени за това, което искат да им се случи. Аз изобщо не бях такъв, просто се лутах и не знаех какво да правя. А защо точно Истанбул? Защото имаше такава възможност, такава опция, тъй като майка ми е на туркиня и имаме познати там. Тя намери едни взаимоотношения, които можеха да ми свършат работа, да. А и Боязичи университет, Боязичи, който е в Истанбул, е доста силен, да, и престижен. А защо прие да участваш в Африка? Звездите сигурно са поудели. Парите какъв процент имат дял в това решение, пита Христо Христов. Ами, да кажем 30-40 сигурно процент. Със сигурност, когато става въпрос за телевизия, трябва да е ясно на Христо Христов и на всички други. Сигурно им е ясно, че става въпрос за пари, естествено. Доста от нещата са свързани с пари, защото ти все пак продаваш своето лице, време, място и така нататък. Но това беше наистина един от проектите, които в по-малка част съм мислил и съм преговарял за парите, защото самия тайминг на предаването, когато точно в периода, в който трябваше съм в Африка, беше много, пасваше с моята програма, бях ваканция тогава, нямах ангажименти, нямах проекти. Отделно съм така предразположен към пътуване, определено искам да видя нови светове, нови култури и това беше една добра възможност да видя свят, особено Африка и така да се запозная с тази култура. Отделно да изкарам някой лев, отделно да си запълна носталгичните последни дни от лятото. Посещаваш Африка, хем ти плащат. Да, ходиш на такива дестинации, които по принцип трябва да извадиш много пари да отидеш там на тези дестинации. Аз така те ми плащат, което... Аз така постанах журналист. Нали? Ами, нещо бех много разгневил веднъж, като ученик още. Написах нещо и те го публикувах и ми платиха и хонорар. Викам, бе, хубава работа, хем си изливаш яда, хем пъти и плащат. Да, и сега в интернет има адски много хора, които си изливат гнева. За съжаление, сега имам много такива хора и не на всеки плащат за това. Какво научи за себе си от Африка? Палово момиче пита. Научих. Като че ли почнах да оценям много повече тези прости неща, като храна, като вода, като хигиени. Такива неща, които тук ги имаме и са ни абсолютно на разположение през цялото време. Това е едното. Научих друго, че в една такава обстановка с 12 различни характера и 12 различни хора, аз не... Както съм комуникативен и както нямам проблеми с комуникацията и това, имам си и своята затворена част, която не съм от най-любезните, мили хора, които са отворени да слушат всякакви
словоизлияния, да чуят на всеки, да чуят на всеки историята, разказа, защото там имаш много време да комуникираш с хората. А по-скоро, доста често се затварях така, четях си книга и си размишлявах за някои неща. А мислих, че съм по-комуникативен, така се оказа, че не съм от най, просто. Темерут съм определено, но продуцентката на предаването ми каза, че вика, винаги насякъде едно и също, тя го е правила това предаване в Унгария. Вика, насякъде също има вълци, има и овци. Вика, ти си от вълците, така че няма какво да се притесняваш. С кой екран на партньор се чувстваш най-добре на снимки? С повечето се чувствам добре. Не знам, даже не съм имал такива сцени, в които да изпитвам презрение към колегата или към партньора, да изпитвам някакво неудовлетворение. В Тилт, може би, когато снимах с Жоро Стайков, той играеше лошия инспектор и тогава, като че ли много се бях, така, се мотивирах психически и вътрешно, че той е един отвратителен човек, който не искам да просто да си говоря с него, да си комуникирам, но това беше някакъв вид настройка за ролята и за определените сцени. Мисля, че се получиха и така с него спомням, че не исках много да комуникирам, както и с сериала с Недадените, когато играех човек, който е крайно мразещ, не, така, с еврейската общност, краен с нея, с еврейската общност. Изобщо и тогава, когато се снимах, определено исках да не много, а те са ми колеги, много добри приятели, не исках много да си говориме, да обядваме заедно и така нататък. Гледах да пазя дистанция, за да може. Задържиш настройката. Да, точно. Коя е любимата ти роля и защо? Ако ме питаш така, може би наистина... Питате Ива. Питаме Ива, да. Може би в Тилт беше първата така 3 месеца филм, Германия, пътувания, снимки, проби, след това постпродукция, записване. Първия ми голям филм, може би за сега май единствения, който съм така в главна роля с много хубави колеги и партньори. И до сега, когато гледам снимки от 2009 година е това, така ми става миличко и ми става много приятно и се замислим колко хубав период беше от живота ми, но със сигурност предстоят още много такива. Всичките са ми любими, но там като че ли изпитвах така наистина истинско удоволствие. Кой е по-известен, Захари или Явор? Със сигурност Захари. Елена Иванова. Със сигурност Захари е по-известен. Имам предвид. Той е на телевизионния екран всяка събота и неделя ли там, не знам кога отдава това неговото предаване, отделно адски популярен сериал, който той има много хубава, значима роля и така нататък, да, няма какво да обяснявам, според мен е той. Колко сте близки с брата си, защото останам с впечатлението, че много не се имате, смята Гергана Петкова. Гергана Петкова, не мисля така, много сме, напротив, от тези братя, които сме близки, просто знаете, че когато брат брата не храни, но тежко му, който го няма. Това е едно на ръка. Друго, много сме близки, не, спали сме глава до глава 15 години, няма нужда да се чуваме и да се виждаме през 10 дена или през 5 дена. Нормално е само с един SMS, е ясно какво се е случило в последните 7 дена и няма нужда от толкова, как се казва, комуникация, всичко е ясно. Искал ли ти се да изиграеш някоя роля на брат и коя? Не, той имам предвид, че е играл хубави роли, които примерно с Ганарел. Сигурно ми се е искал, изобщо мене ми се иска да изигра с Ганарел, а не да изигра ролята на брат ми. А това, че са го разпределили с Ганарел, е просто съвпадение. Кой въпрос искаш да ти зададат журналистите? Те все не го правят, пита Ангел Ангелов. Може би малко повече за музиката трябва да си поговорим. Бих искал така, защото напоследък осъзнавам колко, тъй като не съм от най-музикалните, определено, но е голямо значение и придавам и така, живота ми се върти, имам чувство, че постоянно музиката е част от мен, в ушите ми, в колата ми, вечерно време, в бара и
изведнъж се оказва, че музиката, която слушаш, определя твоята компания и определя твоите приятели и така нататък. Според мен е важно, а никой не ми задава този въпрос. А и когато отида на някакво заведение, където не ми харесва музиката, виждам, че много и хората не ми харесват. Добре, аз да те попитам, каква музика харесваш? Ами, преди 6-7 месеца много се бях така с електронна музика, повече слушах определено. След това отидахме с една група колеги и приятели, това лято отидахме на фестивал в Полша и там слушах Arctic Monkeys, има една група, Queens of the Stone Age, това са едни нови модерни рок-н-рол изпълнители, които премесват доста стилове, така да се каже, но най-вече са поети, наистина поети с китара, както винаги са били поетите с китара. И бях се отстранил от тях, може би тук заради една друга среда и други приятели, но сега отново вече така, поети с китара, обичам да ги слушам, да разбирам текстовете, изобщо те са много талантливи. Едни момчета, които са даже по-малки от мен, а сега са световно известни и така. Има ли неудобни въпроси? Кой е най-неудобният въпрос, който сте задавали? Не мога да се сета за най-неудобния въпрос. Когато ми зададат неудобен въпрос, просто не отговарям на него, така че и веднага го пускам от тук някъде и той си заминава на удобния въпрос, защото не може да ме пипне. Я да видим този дали е такъв. Жълтите медии много писаха за връзката ти с щерката на Фатик, да. Александър Тюркмен. Как се запознахте и защо се разделихте? Пита Катя Дунаска. Запознахме се в обща среда, просто там покрай Витис. Сигурно е било в някакво заведение, сме се запознали най-вероятно. Даже да, там е било. И така, съвсем нормално. Почнахме, виждахме се известно време и после спряхме да се виждаме. А защо се получи така? Защото, както всеки път, повечето пъти се получава заради несходство между характерите и така нататък. Сигурно е заради това. Смяташ ли се за лошо момче и мислиш, че така повече привличаш жените? Пита Георги. Интересен въпрос. Интересен въпрос, да. Не се смятам за лошо момче, не се смятам и за добричък много. Африка също ми помогна да разбера, че наистина пълно казвам. И други хора са ми оказвали, и сега вече имам на тази възраст и приятели, които ме познават от 5-6-7 години. Нали, казват, че студентските приятели най-така, всъщност, ти остават най-близки. И тях, като ги питам, какво става, сега кажете. И те казват, да, не, че не съм от най-добрите. По-скоро съм чепат характер някакъв. Иначе за жените... Не, Бойко последния път сега в ония ден ми каза, вика, ето, ти си един от хората, които може много кофти неща да наговори на другия, обаче някакси да остане с усмивка и другия, някакси да ги разбере и вика и ти най-накрая да го кажеш с усмивка това цялото нещо, цялата тази храна. Както и да е, а за жените, не знам, не го разбирам това много с жените. Дали си лош или добър, това си известността със сигурност, между популярността. Това, да ти призная, че точно такова впечатление имам за теб. Че така малко си... И с професор Пимпирев, ще е много интересен случай, на 60 години капацитет ходил навсякъде и се паднахме заедно в самолета. Много интересна случка и той почна да ми говори, аз сложих тук слушалки, такова викам, не те си. Викам, ще пътуваме 10 часа, да не тръгваме още от сега с приказките много. И му казах така, задръж малко и после викам, гледай сега, обиди го човека, толкова ми е интересен, сигурно много интересни неща иска да ми разкаже, но имаме през цялото време в Африка, защо трябва да почвам още в самолета. И така се сепнах нещо, троснах се и той после ми каза обаче, че това му направило добро впечатление всъщност, че не съм от хората, които така, да държат си на мнението и си отстояват неговите решения. Катя Дунавска пита, имаш ли си гадже сега? В момента си нямам гадже. Гадже. Новина, тъпа дума. Кой слух за теб най-много те е нервирал? Пита Бисер Костадинов. Сигурно имало нещо. Пускам ги така, естествено. Ето тези всички тук вестници и така, но тук не виждам от тея най-лошите за мен. Където
и баба ми, и някой, и майка ми понякога имат колежки или приятелки, които споделят какво са прочели в жълтата преса. И така, с усмивка, изобщо гледам естествено, да не му обръщам внимание, не бива да ме натоварва това нещо. И затова сигурно съм прочел нещо, просто веднага съм го пуснал покрай ушите си и не съм му обърнал и секунда внимание. И коя клюка е най-близо до истината? Ало, със сигурност има клюки, които са близо до истината. Но имам предвид, че гледам да пазя енигмата и изобщо нищо човешко не ми е чуждо, но всичко е в реда на нещата и в нормалните граници. Какво никога не отказваш, пита Васил? Никога не отказвам. Интересен въпрос. Няма май такова, не мога да се сета, никога пък да не съм отказвал. Не, не. Гледам да съм... Гледам на да... Не, си... отказваш винаги. Отказвал съм, имам преди, че веднага сетих за това, да. И си казвам да, майче, на жена, но не. На алкохол? На алкохол също отказвам, нали, имам на следващия ден работа, повечето пъти не отказвам, но гледам всичко да е в, как се казва, да водя един нормален живот, където да има време за жени, за забавление, за алкохол и за всичко, но когато имаш работа на следващия ден и професията е много важна за мен и гледам да си я върша съвестно и професионално. Затова ми се налага да отказвам някой път някои неща. Какво е последното ти разочарование? И нормални такива любовни, сигурно е имало с някое момиче, не сигурно, ами е имало нещо, което не съм постигнал и се опитвам да го постигна, но всички разочарования в любовта и в тези личните взаимоотношения са съвсем нормални. И се случва някой път да не ти върже изобщо, да не си точния човек за други или може би така, но гледам да ги приемам положително и да си казвам, ето даже и сега в тази мъка, която изпитваш, се наслаждавай се, имам предвид, че и това те прави жив и е интересно да дори да ти откажат и да така. Коя е последно прочетената от теб книга? Последната? Възвишение, след това, тя брат, сестри Палавееви, май. Преди това, възвишение, не, определено възвишение, сега пролетта, която, и след това съм чел такива някакви дреболии, сега се опитвам на английски да чета, и обаче възвишение определено на Мартин Русков е книгата, която, ако ме питаш коя е последната книга, която си прочел и ти е направила впечатление, това е тя, наистина, велик роман. Какво би те накарал да се почувстваш истински успял? Сега, когато си на 28 години, естествено, че нищо не може да ме накара да се почувствам истински успял. И може би трябва да стигна вашата възраст, че да може да се огледам назад и да кажа аз съм успял. До 60 години не мисля изобщо да спирам да се развивам и да... 60 години даже и нищо, може би по-нататък. Имам предвид, че не искам да се усещам успял. Искам да се усещам търсещ и винаги развиващ се. Успял не ме удовлетворява. Благодаря ти. Това беха въпросите на едно уточнение. Мен на колко години ми е писал, че съм 60? Аз на 60 според мен. Благодаря ти. И второто, аз също смятам, че не съм успял да се развивам. Да, и аз си мисля така. Така че съм 10-те отгоре. Да. Ами ето, надявам се да стигна до това нещо някакси. Аз така си мечтая. Благодаря ти. Моля.